Ден 19 от 21 САФ. Какво е АФА? 5 грама на ден, веднъж годината, може 2 пъти, в който тялото се регенерира, мозъка се понамества, като му давате това, от което сте допуснали да има липса, витамини, минерали, всякаква храна, това, което не достига, за да може да разсъдите какво ви се случва в живота. Ние бях на едно събитие, в което си говорихме за род, за родина, за традиции, за живота, какъв е бил. И това, в което аз съм се насочила напоследък да чета български класици онлайн, на живо. И поредното доказателство, че същността на живота е в простите неща. Живота е такъв, какъвто ние си го направим, но колкото е по-простичък, толкова е по-лесен. Защото една птица е жива и се храни с мравки, но когато тя умре, е изядена от мравки. Една вода, когато премине покрай нас, никога не може да я срещне втори път. Една кипритена клечка и още 1 милион като ние са направени от едно дърво, ако ние използваме и тя пламне, може да изгори милиони дървета. Така че няма перфектни неща, те не съществуват. Живота е такъв, какъвто е, и ние се стремим да променяме, да правим, да имаме нещо, което е напълно излишно. Кое е ценното? Ценното е любовта в живота ни. Към Господ, към живота, към семейството, към приятелите, хората, които са около нас. Защото самия живот ни е много кратък. Нашето семейство и нашия род е уникален. И тогава, когато те са недаденост, може да избираме само нашите приятели. И те винаги са не винаги наречени приятели, но хора, на които, когато имаш нужда, им се обадиш и кажеш: аз имам нужда, и тогава разбираш кой ти е приятел. Другите са били просто хора, които са били в центрофугата и момента, в който ти се завъртиш, и те отлитат. Така че АФА е нещо, което ако дадете на себе си нужната, макар и мъничко подходяща храна, но такава, която да отиде точно на място, където има нужда от нея, нещата ви се понаместват и можете да видите нещата от друг ъгъл. Не от този, който на вас ви е удобен, а този, който е същността на нещата. Бъдете здрави, аз си изпивам 5 грама водорасли АФА и лягам и оставам тя да се свърши работата, докато аз спя. До скоро!